Това трябва да е системата, която управлява две помпи, хидрофор, сондажна помпа на 20 метра и нагревател на този бидон. Готова е на 99%, като логиката е такава да не се наставят. В момента грее нагревателя. Това е нагревател, като достигне тази температура ще спре да грее. Твърдотелно реле. Когато включи хидрофорната помпа, червенката, токово реле прекъсва и нагревателя, и сондажната помпа, да не се наставят. Когато обаче хидрофора спре, поплавъка на бидона, който е горе, е тук, има поплавък. Ето, штрап. Оп! Штрап пълно. Поплавъка види, че му е малко водата и си пусне сондата, нали, защото не работи хидрофора. Като пусне сондата, интересното е, че щрапа един контактор, който можеше да го направим без него, да си останат само с двете твърдотелни релета, но некак е по-приятно хем светлина, хем звук. Светят LED ленти, за да може вечерно време да се вижда кое работи и кое не работи. Примесено с звук и музика. И в общи линии това ще го наберем на 20, например, и 2, 222, 220, на 20 и е така. По-малко. Като достигне тази температура, да се изключи нагревателя. Не знам кога ще е. Така, да некъде да не окъси. В общи линии остана само да ходя да купя кабел. И е тук един малък волтметър, който е прикачен на един от 0 до 5 PSI датчик. И показва колко волти. Значи като намалее дебита, показва сега 4 и нещо, но не мога да го покажа. Трябва да го преместим там при другите, всичко да си дойде на едно место, просто нямам кабел за момента. Може да имам кабел, ама имам кабел за момента. И тук има някакви кабели. Това е.